Да я видим как изглежда тази история. Участници в нея са една храбра продавачка, която успява сама да се справи с въоръжен с нож крадец. Тя е познала обирджията, даже го е подгонила из селото с окървавена от ножа ръка. Само че майче ръката е била окървавената, неговата. Вижте още. Денят е 1 февруари. Часът около 6:40 сутринта. Мястото – магазин в центъра на плевенското село Брест. Маскиран, с нож в ръка, нахлува в току-що отворената бакалия и иска оборота. Зад щанда е 33-годишната собственичка Майя Христова. Всичко ми се стори на майтап в началото и след това вече разбрах, че не е майтап. Повали ме тук долу на земята. Рани, посегна с ножа. И явно при самия опит да махна ножа съм си порязала пръста. Обаче събрах кураж, изправих се и го подгоних. Той избяга? Избяга през вратата, да. Познахте го? Да. Майя Христова разбира по гласа, че това е безработният и съселенен Людмил Желясков. Познава го добре. Дължи 80 лева за взети на версия цигари. Жената се обажда в полицията и 2 часа след нападението Людмил е арестуван. Намерено е оръжието на престъплението и маскировката в дома му. Той прави пълни самопризнания пред съдия. За това как е организирал неуспешния обир. Той всичко е било следено. Той има момента, когато зареждат бусове в доставки хляб ни карат сутрин. В 6:30 по едно и също време, 2-3 минути разликата, 3 буса стоварят хляб. Има един период, 10 минути, когато няма хора. Не минава никой. И точно тогава се гасат уличното осветление. Всичко е било замислено предварително. 38-годишният Людмил Желясков е добре познат на полицията в Плевен. С криминално минало, но за първи път посяга на магазин в родното си село. Местни хора му предлагали работа многократно, но той все подбирал ангажиментите си. Въпреки, че има и жена, и 2 деца. На тях е по-лесно да дойде тук с нож, да извади. Ножа е да иска пари, но не и да работи. Не е за съжаление. Точно този човек, дори да има малки деца, наистина има много хора, които ще кажат да, съжаляваме го, но това, което е направил, не е съжаление. След 24-часов престой в ареста, Людмил Желясков е пуснат на свобода, тъй като прокуратурата в Плевен не удължава мярката му за неотклонение. Открихме неуспелия обирджия, но пред екипа ни той отрече за нападението. Все пак нещо да кажете? Не, няма хора. Вие ли бяхте тази сутрин в магазина? Не, не са. Не сте? Не. Няма хора. Няма хора. А пуснаха ли ви? Бяхте ли в полицията задържан? Да, бях. А сега? Сега не съм. Моля, не мъсляйте. Какво според вас е реално наказание за един такъв човек, който влиза с нож, събаря, напада, обира? И най-малкото е да посети на топло известно време. А дали Людмил ще влезе на топло и за колко време, това зависи от обвинението, което предстои да му повдигне прокуратурата.